Алекс обожаваше старите книги. Библиотеката му беше огромна, подредена по автори, страни, епохи. И точно там, една вечер, когато ровеше между прашни томове, той намери нещо необичайно – плик, скрит в средата на дебел роман. По-необичайното беше датата – 13 август 2009-10 година. Сърцето му забърза. Пликът беше адресиран до него. Потресен, Алекс го отвори. Вътре имаше едно единствено писмо, написано с неговия собствен почерк. Ако четеш това, започваше писмото, значи е време да направиш избор, който ще промени живота ти. Писмото предупреждаваше за грешка, която Алекс щял да направи след 7 дни. Отказ от пътуване, което изглеждало безсмислено, но всъщност щяло да го срещне с човек, който